Здравейте хора, от мен Тереза и от Казино Слотс. Искам да помоля всички зрители, които нямат 18 години, да напуснат това видео. А на всички, с които ще останем заедно до края, искам да напомня, хазартът е само форма за забавление, а не средство за изкарване на пари. Така че играйте разумно и винаги бъдете готови да загубите сумата, която сте заложили. Продължаваме с играта 40 Суперход Bell като RTP-то на тази игра е 95,8%, което означава, че в дългосрочен план 95,8% от сумата, която е заложена, ще бъде възвърната, но не е ясно кога ще се случи това и кой ще бъде късметлията. А волатилността на тази игра е средна, което означава, че може да очакваме баланс между средни и високи печалби в чест период. Продължаваме да си играем в Бетано. Който иска да се възползва от техните бонуси, може да го направи в линка долу в описанието, като бонусът е до 100%, до 1500 лева и до 150 безплатни врътки. Така че ако искате да играете и да се възползвате от този бонус, може да го направите от линкът. Започваме с среден залог от 3 лева. Няма да се изхвърляме много с високи залози, да видим как ще започне играта. Стискайте палци и пожелайте късмет! Чакайте, че къде ми е звукът на играта? Много е тихо. Си го усиля малко. Даже още малко. Аха, е така, да чувам как се върти машинката. Супер! Така. Искам 5. Започваме с печалбите. Началото е много добро. Да видим, ще има ли бонус врътки, ще ни се падат и тия камбанки, тия седмици. Аха! Искам в тази игра поне да си спечеля бонус врътките. Не мога така, не съм спокойна. Че не съм влезнала в бонус нивото. Не забравяйте, ако ви харесват нашите видеа, може да се абонирате за канала, може да харесате клипа или да останете обратната си връзка долу в коментарите. Да споделите какви игри искате да играем. Отворени сме към нови предложения. Хайде, машинки, завърти се, загрей, започни тук да ни даваш едни хубави печалби. Ето, оставаме сама да се върти. Не ни убивам желанието. Супер! В джакпот нивото сме. Две оставащи врътки. Хайде, хайде! Четири безплатни врътки. Дава ни си шанс. Трупай, трупай. Каква хубава свежа мелодийка. Само за печалби е.
9 събрани камбанки. Нека да видим сега, че сме листа на печалбата каква е. Ми доволни сме. 100 лева. Първата ни по-сериозна печалба в играта. Имаме и доста печеливши линии, така че доста шансове имаме за хубави печалби. Може би затова тая игра е една от най-харесваните. Искам минимум да си възвърна загубите от предишната сесия. Така че хора, дошли сме поне за 1000 лева печалба. A few moments later. Хайде да се раздвижи малко тая игра. Да ни щупи днеска лошия късмет. Малко да има. И печалби. Не обичам да играя на загуба. Смъкнем този залог. Ай, ще посмъкнем. Но има разнообразие в играта. Че е нещо, като имам чувство, докато играе само на един залог и нищо не се случва. По-често трябва да се сменя. Поне аз така си мисля сега. Всеки с разбиранията си. На 3 лева. По-скромен залог. Да не останем без пари. За момента нищо вълнуващо не се случва и не мога да скрия разочарованието си. Време беше, време беше. Да видим какво ще се падне сега. United Cabanchi.
Време беше да се върне малко в играта. Ще го дигнем на 5 лева звука. Така и трети път, ако ми се падне за щастие бонус ниво, ще съм много доволна. Супер! Браво! Дигнахме залога и веднага се отблагодари машинката. Камбанки 4. Скоро ще става 5. Хайде! Искам да завърша сесията с щастлив и позитивен край. A few moments later. Явно днес късмета не е с мен просто и трябва да се примиря с това. Хора, приключвам играта. Какво да кажа за днескашните ни сесии? Не бяха толкова печеливши, но пък предния път печелихме, така че очаквам следващия път да имам доста по-голям късмет и да компенсираме днескашните загуби. Продължаваме с играта Big Bass Bonanza, като RTP-то на тази игра е 96,7, което означава, че в дългосрочен план 96,7% от заложените средства ще бъдат възвърнати. Но не се знае на кого точно и кога точно ще се случи това. Волатилността на тази игра е средна, което означава, че отново може да очакваме баланс между средни и високи печалби в чест период от време. Започваме играта с 2 лева, нисък залог, защото искаме да печелим и все от някъде трябва да започнем. Така че няма да се изхвърляме толкова много.
с по-ниски залози, а вие ако искате да се възползвате от бонуса на Казино Бетано, в който ние играем в момента, може да го направите, като се регистрирате от линка. До 100% до 1500 лева и до 150 безплатни брътки. Започваме играта. О, задава се скатера. Айде, тук поне да ми се падат повече безплатни брътки. Ние сме играли в предходни сесии тази игра и на мен много ми хареса, ама това е малко по-различен вариант. Да видим дали с него ще им провърви, както и на от другия вариант на Big Bass. Давай, давай. Че две скатерчета. Скоро се очаквам третото. Тук си има и лав ниво. Абе, има интересни работи. Късмет само ни е нужен. Късмет. Нищо, на косъм се измъкна, но щом се падна няколко пъти по два пъти, сега ще има и трети. Тук е някой въдичка, някой плувка. Желавам си печелившите символи. Хайде да се случи нещо. За сега нищо. Само за сега. Не ми се получава днес генерирането на позитивна енергия. Личи си! 20 лева! Първата ни печалба! Над 10 лева. Имахме и други, ама по 1-2 лева. И защо така? Определено не е машинката в настроение за мен. Въобще и се занимава да ми дава бонусчета. Хайде, трети път, скатер. Няма го отново.
И какви скучни игри днес. Чакай сега да видим. Кой е лева ли да го вдигна? Хайде ще пробваме. На малко по-висок залог. Хайде, скатери, поне веднъж. Няма го отново. Там се загатва по един, по два пъти, да ме хваща яд. Давай, далеко ми веднъж. Пореден шанс да стане. Стана. Хваля ми го този. На стотинки. С левове не иска да играе. Хора, след малко мисля да ви казвам чао, защото не ми харесва това, че днес съм загубила повече, отколкото съм спечелила. Няма. Добре, хора, приключваме тази сесия, просто защото аз не мога да търпя повече загуби за този ден. Затова оставям си късмета, който днеска явно не е с мен, за следващия път и очаквам следващия път наистина вече да имаме хубави печалби. А вие не забравяйте, ако искате да играете с бонуса на Петано, може да го направите от линка в описанието, до 100%, до 1500 лева и до 150 безплатни врътки. Ако ви харесват нашите видеа, може да ги лайкнете, може да се абонирате за канала, може и да ни напишете някой коментар, какви игри искате да играем следващия път. Чао и до нови срещи!